Само се прави такава баня, когато си инвестира. Така е. Ето, хубаво, супер, повредено всичко. Е така. Само тук трябва да се фугира малко, защото така трябва. Гледайте, отиваме от друга баня. Тук продължаваме с картината. Ето, много хубави. По 20 000 лева. Струва по една, сега знаете. Добре. Идваме тук, още една баня. Готова. Гледайте. Точно. Всичко е топ.